Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Ще има много щастие. Чита. Ей, сега ще видиш ти какво ще направя. Болка. Защо? И какви ли не глупости. Какво си ти, бе? Разбира се, вие, ако желаете още трансформ състезания, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, искам да ви кажа, че тази вечер съм на живо последен път този месец. Той е последен ден от месеца, де. Така че, ако желаете да гледате, добре сте дошли. Линк към профилът ми в Twitch, където съм на живо, ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. А гърл из майн. Когато си падаш по момиче с червен флаг, още преди да си се запознал с нея, знаеш, че има червен флаг. Ама, добре. А, не, тя е без флаг. Но да предположим, че е ред флаг. Мале, колко съм назад. Някой даже не тръгнаха. Поне няма къде да ми отскочи задната гума и да се превъртя на такива състезания. Триколката е брутално стабилна. Я гледайте как се докопах бързо до първите места. Първият е точно пред мене. И сега първи трансформ за нас. Сурано, това е добре. Камерата бъгва заради многото хора около мен. X80 Proto. Все топалки пред мене, които след завой ще ме изпреварат без никакъв проблем. Просто много дърпат. Та и това за нас я. Преснегас. Красота. А, не, всъщност не е красота. Очаквах да е пистов. Това се удари. Айде! Ще опитам първата позиция. За една секунда. Близнах я. Време е да я изгубя. И сега, какво да очаквам? Нямам идея какво е той чудо. Къде е чекпоинта, бе? А не, къде са го завряли? Никаква ориентация нямам. И така ще завърши първата обиколка в топ 3. Но крайното класиране е важно. А, мога ли да питам каква е тая кола тука, дето е контактна? Мане, топи за малко да изтърве чекпоинта. Не, не, не. Изобщо не бягай, слипстрима ще ми го даваш. Формула. Ще те обичам цял живот. Мотор. Става. Но няма да те обичам цял живот. То другия изостана, май му даре буклук. Не дозавиваш боклук такъв! Леле, майко! Олеле! Тук ако се бях ударил! Чак да откача! То пише се удари? Моля? Еба ти телепорта направи! Торе. И точно на завоите му го даре. Чита. Ей, сега ще видиш ти какво ще направя. Ела тука. Дибел. А така, лягай. И финална обиколка. Най-важната.
До сега се справих перфектно навсякъде. Да видим. Тук ще дръпна супер много, защото на дългата ми даре брутална кола. Да видим. Дай. Много напреднах. Стискам палци. Бизон! Поне да беше спортна, бе! Нищо. И с него ще се справя. Поне съм набрал скорост, защото ако не бях набрал скорост, този бизон как набира? Просто мама мия. Какво става? Тука видяхте ли го това как левитираше? Оооо! Брутално. Така. Еми, да не казвам голяма дума, ама... Всичко зависи от следващия трансформ. Ако не ми даде нещо, което е трамвай, би трябвало да спечеля. И трамвай е! Но все пак ще се постарая! Давай дебел! Дай му дебел! Помирисвам го! Не! Не, втория е зад мене! Втория е зад мене! Първи съм! Айде! Финиш лайн! Леко! Опа! Мирише ми на спукани гуми! Тя е много надъхана. Нали знаеш, че ще умре? Аре, аз няма да я блъскам. Той пича пред мен я смаза направо. Ари, усилището, от кога не съм го карал. От онлайна. Тука са в богатия квартал, трябва да бъда много внимателен. Защото знаете какви завои има и как колите не дозавиват в сервера. Този от стафа определено знае как да играе. Я да видиме. Джестър! На него му даря буклук. Дай му! Пускам сливстрим на някой зад мен. Излизаме извън града. Камерата малко по-назад. Мръсна газ до края. Тук има завой. Буклук малък! Я да видиме. Шафтър! Плат, не мога да повярвам. Твърде хубави коли ми дава. Това не е май много добре. Че накрая ще ми даде буклуците. Ох, този ми взима слипстрима. С какво си ти бе, приятел? What? Шафтър, не трябва ли да има по-висок топ спид от тоя пред мен? Тук излизаме в оффроуд. Ще се опитаме да скъсим максимално. Нищо, преднината не му е чак толкова голяма. Реално трансформа ще определи кой ще бъде по-напред и кой по-назад. Карането и на двамата ни е еднакво добро, доколкото виждам. Какво ми даде на мене? И на двамата пълни бокуци! Майко мила! Е, добре, маняк, как да скоча?
тоя буклук! Точно нов рол часа ли трябваше ми го дадеш, бе? Поне не се хлъзгам! Виждам трансформа пред мен. Мале, поне не се хлъзгам изобщо, добре. Но тук е окей. Ето го трансформа. Мотор, мотор, мотор! Зион. Добре, Зиона е файн. Ето го пича от стафа. Мале, мале! Как отскача! Този е със тир! Тук го взимам вътрешно. Това ми спести някоя друга... секунда, да. Колата ми отскочи. Не мога да повярвам. Ай, той е много хубава кола пред мене. Това се беше забил някъде. Настигнахме го. Бориме се за първото място. Късмет ми трябва обаче. Тук само с каране са няма да стане. Дай. Идеално! Муцка направо! Айде лека! Това зад мен е с бърза кола и той! Не! Мизерник, разкарай се! Няма да ти дам първата позиция! Много лошо! Той май се заби! Мали има още 30 чекпоинта! Много е дълго състезанието! Трансформ! Не! Болка! Много сериозна болка! Точно на фронт частта, която е даже нагоре, ми дава този тюфлек бавен. Другите ме настигат с бясна скорост. Не, трябва да се справя перфектно, ако искам да си запазя първата позиция. Трансформ пред мен! Щом става, кога успях да удържа, заслужавам да победя. Атевен се. Добре, най-вероятно не е най-доброто, което може ми даде, ама... не е бавно. Това е бързото АТВ. Това зад мен обаче и той е с много бърза кола, мизерника. Настигаме! Мале, как ме настига бясно? Забий се. О, тука ще съм по-бърз. Тука ще съм по... а, не! Тебе трябва ти е по-трудно, ей! Ей! Мале, как се караме за първото място с това пич? Трансформ! Последен! Не! Не, сладолет! Не! Не, защо? Не, цяло състезание съм перфектен за Бога! Това ли заслужих? Саша завърша на 10-та позиция! Сърцето ми спря в този момент. Няма повече трансформи май. Изгубих всичко. Всичко, за което се борех. Направо! Нямам думи! Защо винаги точно на финала ми дават най-големия гъс, не мога да повярвам. Ето го финала. Добре, четвърта позиция ще взема. За мен това състезание е спечелено. Не ме интересува. О, не! Не, петия ме настига! Чакай, да завърша на четвърта, а така. Проблема е, че по-голямата част, даже цялата е офроуд, изпуснах накрая. Туй, ама нищо. И...
Ако няма мотори, ще е лошо. А, ясно, ясно. Добре, мерси. Айде, let's go. Чакайте, че не виждам нищо в момента. От толкова много народ. Надявам се да няма кола, която ще ми се сипе цялото състезание. Защото много често играта обича да ми дава такива коли. Опаля, първи трансформ за нас. Е, дилетанте става. Посредствена кола. За тази част е добре. Електричка е, доколкото знам. И няма много висок топ спид. Както виждате, дори тировете ме минават. Нищо, нищо. То началото не е важно. Края. Мали, има хора с много готини коли обаче. Леле, виж го с каква тояга ме къса. Втори трансформ, да видим. Ще боли ли отново? Разбира се, торнадо. Направо отрънта на глок, бих казал. Нищо, не се предавам, имам много много време до края. Мисля, че това ще е около 10 минути състезание. Така, то пич пред мене ми пуска. Това звучи много грешно. Мале, как съм се засилил. Оле, шит, чекпоинта е на другата страна. Чекпоинта е на другата страна. Колко хора го объркаха този чекпоинт. Изобщо не го видях. Пълен кошмар. Можех да спечеля някоя позиция. Е, значи! Аман! Поне ще имам грип. Ама не и скорост. Мале, първия колко е напред. Първия само колко е напред. Бърз трансформ след това. Това не го знам какво е, за първи път май го карам. Ама е бързо. Това е бързо. Добре, доволен съм. Мале. Колко са напред останалите. И що? Ще се докопаме до топ 10. Каквото ще да става. Тук гледам някакъв си ухвърчал настрани. Ето, докопахме се до 10-та позиция. За това говоря. Важен е финала, не толкова началото. Май, минах по по-лошия път. Що? Четвърти вече. По-скоро е пред мен. Надявам се скоро аз да съм. Чекпоинта... Тук ще го минем. Това ще се тая. Стигам ги лека полека. Имат наистина много много сериозна преднина. До това ще има голям бонус. Излязоха вече и на пътя. Пета позиция. Глендейл, стига де! Бърз е всъщност. Добре, очаквах де е по-бавен. Но определено не е най-доброто, което можеше да ми даде. Мале, как се парзаля Мерцедеса! Напълваме се до последно. Тук леко ще читнем. То камък го щупих. Контендър. Отново бавна кола. Даде ми само една единствена супер кола. Мале, то е като танк. Не ще разавие.
Тук с мръсна газ ще го взема той. Трансформ. Има, има. Има къде да ги настигна. Няма къде да ги настигна! Защо? Защо? Точно на това състезание играта ще ме съсипа от всякъде! Паси мамата, брат! Няма да се откажа, па! Най-добрият рейсъджи е тука! Buffalo STX, давай! Давай да си върнем поне петата позиция, не ме интересува какво ще да става. Леле, изхвърчак на пътя. Мале, колко се засилих. Еспаун, бе! Твърде много се засилих тука. Ма се напрегнах, нормално. Да, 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 най-кратката част с Buffalo-то. Какво си ти, бе? Топ 10 часа не ме интересува. Ама искам пета. Ела, ела, ела. Еле, нямам топ спид. Финала наближава вече. Удавих се. Загледах се в мапа. Моя грешка. Първото ми удряне. И едното изхвърчане преди малко. Е, няма, брат! То ми дава само тюфлеци! Тук ако бях с буса, нямаше да мога да мина. Буквално ми дава само тюфлеци. Болката е неописуема. И въпреки това... Седма позиция. Остана на този пич. Нещо... Изтърва коня. Кво е това? Майко мила. Добре, бързо е. Ето го петия. Ай! Той нов роут е ужасно. Мали! Като дрифт кола е направо. Тук е в офроуд частта, тия го объркаха. Да, ама той е с мотори, ще читне, разбира се. Едно хубаво нещо не ми даде. Само Buffalo-то. Ти да си, брат! Защо, бе? Шеста позиция ще взема, добре. Отличен 6. Той се обърна. Не! Не! Камък! Шибания камък! Загубих си 6-та позиция. Така, можеше да бъде и много по-зле, така че няма да се оплаквам. Наистина, понякога играта ме мразеше, но въпреки това не се предавах. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако желаете още подобни, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!